Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да направите шифлок от 99 дни. Сега ще ви покажа. Първо искате да натиснете това под къде е саблята и това за съживяване, под него другото. Натискате го и натискате On. След това го махате. И след това просто влизате в някаква игра. Просто влизате в игра. Сега изчакате да зареди. Изчакайте. Изчакайте още малко. Но точно не се показва. Ето. Като се вземеш обратната, показва се. Ето това малкото. Натискате. Готово. Хайде. Чао!